Здравей! Днес ще те запозная с видовете размножаване. Но всъщност, знаеш ли какво изобщо е размножаването? Сега ще ти обясня. Това е основен биологичен механизъм, който позволява предаването на генетична информация от едно поколение на друго, като гарантира оцеляването на вида. Благодарение на него организмите се адаптират към променящите се условия на средата, чрез разнообразие и еволюция. Разбрахме, че размножаването е процес на възпроизвеждане на себеподобни, който осигурява непрекъснатост и приемственост на живота. Така, вече можем да продължим напред към видовете размножаване. Знаем, че то се дели на полово и безполово, но днес ние ще ги разграничим и ще видим техните предимства и недостатъци, защото в природата няма нищо перфектно. Знаеш ли, че ако погледнем от еволюционна гледна точка, половото размножаване като процес се е развило преди 1,5 милиарда години, заедно с развитието на еукариотните клетки, а безполовото преди 3,5 милиарда години, редом с първите прокариотни клетки, което прави неговото възникване доста по-ранно от половото. А за броя организми, участващи в процеса, при безполовото размножаване е нужен един родител, а при половото два. Относно пък клетъчното делене, според вида размножаване то също се дели на митоза и мейоза. Спокойно, не се стряскай, сега ще обясня двата процеса. Митозата представлява митотични деления, които са вид възпроизвеждане с цел нарастване на популацията на едноклетъчните еукариотни клетки. Майчината клетка има диплоиден хромозомен набор, означаваме го с 2N, а дъщерните клетки са две генетично идентични на нея и отново са с диплоиден хромозомен набор. А пък мейозата представлява образуване на полови клетки, които ти вече познаваш като яйцеклетки и сперматозоиди. Те са гамети и са с намален хромозомен набор, а при оплождането и образуването на зиготата той става диплоиден. А относно самото оплождане, то бива два вида – вътрешно и външно. За вътрешното можем да кажем, че се осъществява насигурно в женския организъм. Най-простият пример сме ние хората. От друга страна, външното се осъществява във водна среда, задължително. Именно там гаметите се сливат. Тук вече нещата не са много сигурни, защото тъй като половите клетки са буквално изхвърлени на произвола на съдбата, много от тях могат да умрат преди да бъдат оплодени. Или по-скоро изядени. Нека сега разгледаме предимствата и недостатъците на двата вида размножаване. Плюс на безполовото е, че се осъществява по-бързо възпроизводство и разпространение. Друго предимство е, че не се изисква намиране на партньор, а начините за безполово размножаване са следните. Просто делене, което се осъществява при различни едноклетъчни организми, като зелена еуглена, чехълче и амеба. Пъпкуване, което се осъществява при хидрата, медузите и коралите, и ни остана соматичната ембриогенеза, или просто фрагментация, която се осъществява при морските звезди, плоските и прешленистите червеи. Сега, предимството на половото размножаване е изключително важно и заради него може да му дадем бонус точки. А именно, че вследствие на случайното комбиниране на гамети, т.е. генетичната информация на двамата родители, потомството получава уникални гени, следователно поколението е разнообразно, поради което всички ние притежаваме различни черти и следователно никъде в света няма да срещнеш човек, който да прилича изцяло на теб. Затова за безполовото размножаване можем да кажем, че недостатък е еднаквостта на индивидите, което пък води до по-трудно оцеляване при рязка промяна в околната среда. Тоест, потомството може само да вирее в условията за живот на родителя и не може да се приспособи към други. А два така доста сериозни недостатъка при половото размножаване са, че се осъществява по-бавно и се изисква намирането на брачен партньор, което понякога може да бъде доста трудно, особено при нас хората. Но пък нима е по-добре всички да сме едни ходещи клонинки и да нямаме различни раси и етноси. Гарантирам ти, по-добре е така, защото тъй като всички сме различни, ние имаме различно мислене, мечти, идеи и така нататък. А това е важно, за да можем да се изградим като самостоятелни личности. Надявам се този видеоурок да ти е помогнал да познаеш различните видове размножаване, но също така да разбереш защо е важно, че всеки е различен и колко всъщност хубав е фактът, че ние носим гените на всички наши предци.